Отивам онзи ден до магазина и гледам. Комплект за рисуване 29 лева. А до него стои изкушаваща бутилчица винце 30 лева. Викам си, аз за 1 лев художничка няма да стана. И си купих тази изкушаваща бутилчица розе. И съм тръгнала към изложбата на Веско Стайн. На стълбите пред галерията виждам неколцина журналисти, маскирали се като художници и рисуват. Драскат нещо там. Приближавам се до тях и надничам какво все пак рисуват. И си викам на ума, така е, ще се мъчите, щом нямате фотоапарати. Единият от тях ме забеляза, повдигна глава и аз така от уважение казвам, поздравления, много хубаво. Той се радва. И го питам, а колко струва тази ваша творба? Той ми отговаря, 5000 лева. И аз възкликнах, ау, ти луд ли си бе човек, 5000 лева? Някой ще помисли, че си умрял преди 300 години. Събирам сетни сили и продължавам напред, навътре към изложбата. А вътре красота. Душата ти пее, обградена от красота. И всички картини в рамки. Казвам си, то така трябва да бъде. Да знае художникът докъде да рисува. Слушали сте за художника Веско Стайн, нали? И аз така. Слушала и в един момент казвам, един художник, щом толкова се говори за него, значи той е привлекателен и все нещо трябва да има в него. И затова дойдох да видя неговите картини. Елате и вие да видите картините на Веско Стайн. Хайде да ви водя на изложба. Хайде!